Здравейте и добре дошли в следващият епизод на God of War 4. Продължаваме нататък с историята. Желая ви приятно гледане и да се впуснем в преживяванията на Крейтос и Атреас в скандинавските страни. It's a name, I think. Frasley. It means terror. What's that? Weird. There's a candle all tangled up with string and some sort of animal hide. Some kind of lantern? No wick, though. That is of no use to us. The Bifrost lights our way. Hey, what do you think about these torches? The dead don't need light. Eyes open. Поема тук. Чест. В който намираме какво? 1318 лева. Че ние сме си богаташ. Колко точки имаме? 14 000 и 6 000 experience. За целта тук може да учиме някакви умения. Крейтос, кое да научи това? Какво беше това? По-скоро Клоус. Учиме го и това. Ще ги научи мене. Не ни пречи. Добре. Тук има някакви механизми. Скандинавски. Сърцето на планината. Тук има гадинки. Тук хилчки го взимаме моментално. Така сега. Тук има някакви куки, някакви строежи. Това. Някакви схеми. Доста е широко, между другото. Добре, толкова пръснах тук. Те е хубаво да ги чупиме, защото от време на време някои се съживяват. Остава. The claws on one side, and if we get this unstuck... What? No, I think the rope stuck under that rock. That was careless. Yes, sir. Sorry, sir. Сега го освободиме.
Maybe we can find our way up through there. After, you know, getting rid of those things. Трябва да се бием с годините, явно. Къде сте? Това го бих, не? Там има година. Така, бихме ли това? Добре, то го видях, не? Тряс. Просто да видим дали има други. Той е далече. Ще си го запазиме. Тези годинки ги бихме. Въпросът е... Как да освободиме... Тук има нещо. Влизи. Чест, разбира се. В който какво ще си намериме? Стига, бе. Едно нещо само. Да бъде светлина. Добре. Връщаме се насам. That's definitely Yoden. You know, I think the giants not only mined the mountain, but actually lived here. $321. Така, тук. С това. Правим ли нещо? Не. Нищо не правим.
А тук има... Ела, че ти. Не се мутай, ако обичаш. That's funny. How so? One hand wrote Jotnar only. And another wrote and also dwarves. Should we add to it? No. Тук надолу ли сме? Е големия въпрос. Тук има. Чест! Разбира се. 1086 лева. Много добре. Така, това е зоната от началото, където бяхме. Тук дали ще стане сега? Няма да видим. Не. Не става. Значи ще трябва да направим нещо друго. Това? Това ни отваря вратата. Добре. Тук не може да минеме. Ще продължаваме насам. Някакъв. Така. Да бъде светлина. I was wondering who woke up every frogger in the mountain. Should have figured. Така. Отидеме при бюджето да видим нещо апгрейдче. Дали ще мога да направим. Само че да събереме тук още 1000 лева. Тук. Светлина Атриас. Както си трябва. Взимаме тук. Позехме някакъв материал. Това. Добре. Връщаме се тук при джието. Да видим. Може ли да правим апгрейди? Къде си? Джуджи? Явно ще може да направим, имаме 17 000 пари. Така. Сега това е крафтваме. Това не е окей. Не съвсем. Това. Това до някъде е добро. Някакво трети левел. Това. Това за момент е добро. Плюс 15. Where to next? Но това е път. Това ще го направим, но нямаме ресурс. Това. Трябва се тук. Нямаме достатъчно пари. Да. Взето пари. Това.
Апгрейд тук. Правиме го апгрейдчето. Така. Тук. Вторе си може си купим от тая. Нас за... Тук ли беше? Не. Не виж това. Това? Не е това. А е това, мисля, че беше. Ancient Rubble 3. Тук ще моля да купим нещо такова. Now where do we go from here? Best of luck with all the Rimetfashe. Като намерим, ще апгрейдаме още. Wow. How big is this place? It is a mountain. Big. Там мога да оцелиме. Гарга. More traps. There's a tunnel, but you won't Капан. Fit. Take it. Okay. Мушка и се вътре. Видяхте. Think you can move it? Looks kind of heavy. I can move it. Некулев. Huge. Окей. Okay. Yeah.
Абсурд това. Живо ли? Не. Това ще може да го бутаме. I see that. There. Let's go. Бутаме. Няма какво да стане. Така. That's it. Дайте ви ме тази врата тук. Какво ще си намерим вътре? Сега ще видим какво има тук. Това ми заприлича на врата, но не е явно. Така? Look, another lantern. Broken. Leave it. What could they be for? There's something special about them. I can feel it. Ще бутаме веригите. А тук сме от началото. Окей. Но да, ще си отворим вратата. Разбира се. Това беше добре, че минахме. Плас. Айде. Така. Някакви пари? Не. Тук надали всички години са. Смисъл няма с живот. Така. Шорткъти, някакви. Взимаме от честа нещо. Подаръче. Какво взехме? Добре. Тук. Не мога да скачим ли? Стига, бе. Я тук колко няма да си имаме. What happened to him? He died. Well, yeah. Това ще го оставим за момента. Да не би да ни потрябва в последствие. Сега отиваме тук горе, да видим ония години дали ще се съживяват. Най-вероятно да. Ха!
Трябва да ги плесне. Ето да. Разнесох тук и с... си знаеш. Ай, та верига. Чакай. We did it. Тук и аз светвай лампата. Взехме парите. Колко? 750. Добре, тук. Светвай. И продължаваме нагоре. Тук имаме чест. Вземем какво ще вземем от него. Нови гащи. Я да видим. Добре. Новите гащи. Сега. Въпросът е сега на къде? Ще трябва да минеме. Тук са капаните. Look for the draw chain that opens it.
Добре. Дайте тук да огледаме хубаво. Паднахме от тук. Саннач. Така. И от тук. There sure is a lot to see here. Що така е? Still need to free the rope. Think you can use the cart to get us up there? Хоче напред, може ли ехо? Може да. Трябва да му се качим, поне по моята логика. Ще да е така. Окей, I think we can get to that rock now. Тука. Ще може да скочим там. Не. Добре, това ще го измислим в следващия епизод, уважаеми зрители. Клипчето ви харесало, моля цъкнете лайк за подкрепа и ще се видим в следващия епизод на God of War 4. Чао, чао!